И здравейте, приятели, аз съм Пухчостиви. Може би изглежда малко странно на тази светлина. Просто съм си нагласила телефона да ме снима на програмата Selfie от видео. И не знам защо минах на тази светлина изобщо. То просто съм момня. И добре дошли в ден втори от моите влогчета. На камерата ми изглежда много странно, много съм бледа. Не знам. Просто, извинете, че постоянно поклащам, но ръката ми ме боли дясната. Обикновено държа телефона с дясната и сега трябва да се държа малко с лявата и придържам само с дясната. Просто вчера има едни клони нататъка. И като играхме с братовчетка ми на дама, е тук е тя, отзаде, по-отзаде, има едни клони. И излизам през вратника, който е там. Видяхте го, мисля. И там бяха рязали дърва. Обаче имаше едни клонки, които бяха оставени най-некадърно. Всичките почти стачаха на пътя. Спънах се и си плюснах буквално върху ръката си. Буквално. Но сега да не говорим за това. Да се мръдна малко. Да потърся Пухчо, защото го няма в клипа. Като го потърся, ще се върна. Търсим Пухчо. Не виждам никъде Пухчо. Пухчо! Няма тук. Пухчо, къде си изобщо? Здрасти, Рекс. Не знам дали го виждате. Рекс. Кучето ни. Защо се сви така, бе, човек? Куче и аз пък човек. Така, продължавам да търся дали се качил на ореха. Един път се беше качил много нависоко на ореха и в 10 часа потърсихме, а виждате, ореха е по-голям от къщата и там. Колкото виждам. И доколкото се знам. Сега ще ви покажа клоните, на които се прибих вчера. Ето ги. Те, даже той още не е хубаво прибран. То стоя стърчеше и така. И се спънах в него. А пък за другия не го знам. Той добре, че нищо не ми направи той. Добре, ще намеря Пухчо и ще продължа да снимам. Вижте ми си къде. Преди малко на една от тези жици, не на тези, ами на едни други ходихме до магазина, имаше една лястовичка голяма, колкото с мрака и мама вика лястовичка мутант, на което много ми хареса. И така учам да търся Пухчо. Пухчо, къде си? Вода. После ще пия вода. Градина, красива градина. Та има още от тази градина, там още има и още. Пухчо, да не си хвърли летните ягоди. Тук през има страшно много ягоди. Както и тук на места. Също така няма да има клипче, когато бъдисваме яйца. Ще има след като съм бъдисала яйцата. Като сме бъдисали яйцата. И така. Намерих си чехлите, между другото. В заключение. Пухчо го няма. Пухчо не е тук в момента, сигурно спи някъде и няма да го има в днешното видео. Така, приятели, това е от мен. До следващия клип. Харесайте, коментирайте и харесайте за мен и Пухчо. Да видим колко харесване ще има за мен и Пухчо. И така, да видите, че това съм аз. Рошава. Както винаги. И това е от мен, до скоро.